Следите хора, мисля, че това е в третия епизод на World of Ring Online с мангала. Ще кажа аз на тебе. А ти си бил тук. Аре, косарам, аз ще правя пред назад. ах ми си АФК-то, напиши пак на кода на АФК. Да, че не, добре, само тук. Готово. Вземи сега си този квест и на другия квест го вземи. А пак ще ме се разходих на майната си. И му вземи пак квеста на това. Взех Не, аре, тога. спикто някакъв стам и другия е Different Да. Ops. И сега вземи на този стиквеник е това квест. Но то съм раум. Ти не е ли... Който е? Причина жена с работа. Да го еба педерас. Аз ще следвам, че да се загубя. Не, на този финиш малко. Между другото, дето му каза, те са по-лесно. Това така се стои готово. Защо по дяволите ми лаги не го разбира? И ще трябва да биме и такива. Тя не тя ще... Сарнира, бе. А, не, те са животни. Комари ли бяха те? Някакви шаги. Едно от 6. Тъй. А, бро, ти си играй там, пък аз. Че пак и 6 трябва да се видиш. Две от 6. What the fuck, какво по дяволите? Как е 2 от 6 още? Един убили някой. Аз направих райт между другото. Сега виждам какво е биш и колко живот има и такива работи. Той сигурно трябва да се взема следващото. Не, не е нищо. Това е за копане. Мино. Не станаха ли вече 6? 5, 6. Стане всеки момент. Те сега ако готово. За какво натисна тая сърна? Това го диви. Нали така, мога да ги виждам. Когато натиснеш Да, ако не мога да убия да не да рада. Не, елфите не могат. Хората могат само и другите елфите не могат. Мога да натисна, пък не мога да убия. Бах ти логиката. Е там, а. Finish now. Пак трябва да взема този кабел. Finish now. То. И то с още един да. Тъй, то. Взимаш на всеки тук те е план. Да, то тук какво стана?
И тук е сега, може и турбайн понтове да направим между другото малко. Защото първо трябва да убием 30 вълка, после 60. И ти дава, на всеки кил дава. В смисъл, ако примерно ти направиш на някой, аз и дава. И така става по-бързо. Сега ако трябва да биваме вълци, Ами да. тогава да почвам. Ти убива някакви други там да става по-бързо. Не да им помагаш на нея. Да те отбият с китара. И тук е трябва да вземаш някакви... Няма смина, къде бе? Аз почти. Трябва да убиваш един блок да ме налево, или трябва да убиеш. И трябва да събираш тия дърва, да? Да, да събирам, да. Ама аре, ако искаш и турбайн поинтове да събирам. Може? Ама ще трябва да си играем тук бая да би. Не го намаляват. Чай, няколко пъти ти казах, няма да правиш така. Няма, защото не са върху себе си. Тък му ще печа да ми налево и ти... Аз нищо не направих, бе. Той вълка тръгна на теб да те би. Привлече му Как той е другия? Сте го то, след това си игра, да те го бия. За другия можеш, То между другото тук споделя експито, тъй че аз да бия и да се наблизо ти го дава това експит. Станах 7 лева. И с звуците готово. Нима, нали ще пък събираме турбайн поинтове, трябва да избием сега 30 вълка тук. Като избиеш този 30 вълка, някак стара работа. Дава ти тук 3-5 турбайн поинта, а пък после 10 и ти трябва вече на горни да... Ма всеки по 25 по 30 вълката. Да. Ма Не. В смисъл всяка отделна раса, примерно ако бием гордони, сега ще трябва пак така 20-23 там пъти да си играят. 30 пъти да си играят и те. Що никъде им пише колко сме избили до сега? Аз да го виждам, сега ще кажа колко сме. За сега сме убили 10. Още 20. Честито. Ама на двамата ще да е турбан поинт, е? Да, то е общо. Тъй че ако аз примерно ги избия и на тебе ти дава. Той аз пана, няма. Ме гледай на минимапа, той ти изписва къде има вълци и такива работи и би. Ето го стезаме, ето се. Хелна ма. Мерси. То ти сам се хелна. What the fuck? Ти нали знаеш, че имаш, ти си хилър и имаш такива скилове. Паш убил не е там. Човек да се чуди при тебе да стане ли хилър, да не станеш, защото като те гледам по-нататък знаеш как те точат сега. И насам има, много и то. 5 вълк. То много е, 5 вълка сякаш много. Да, ама не да та паднат пите наведнъж. И чипто напада, аз точка е, да. Всяка двама нападнаха, не се видя. На пета веднъж не е възможно. Не, може бе. Аз съм бил.
Даже по 10 на 1 съм бил. Ама там вече повечко иска. Повечко сила иска. За сега колко сме били? Чакай, сега ще кажа. Айде бе. Чакай малко, кажа. Бия за във водата с някакъв лук. Готово. В момента трябва да разкара някакво такова, да го сложа това. 22. 22. Трябва да отминем обида. А колко трябва да направим? 60? 30. После 60. 30. Това ще малко е. Вече 24 да прави. Да, се убих това. Вече трети малко. Тъй. Летама е влог да ме... ти го знаеш. Не, тук той има още, бе. Гледай си на минимапа, на колко не е. Летама е. 27. Ще ти е мал майката е влог. Готово. Сега трябва да избием 60. За колко пари? За 10. За колко турбан пойнт? 10. Тоест още толкова колкото убих до сега. Сега плюй. Не знам колко прави такива нещо. Трябва да скапа барата. Колко доза? 2. За сега направихме 2. 2 от 60. Това и другите си скилове, имаше комбинирани силни скилове, защото така ще убият бързо. Абе ти къде отива там? Да, бе. Може. Знаеш кое, чакай малко, ще пусна клипа на пауза. И сега след като добие този звук. Той малко афука дам. Тук сега афука никой не това падне. Не, всъщност могат пак, ама аз както кривам, аре. Ока. Чакай. Да, пахне. Дойде отново. Трябва да ходя да пуша. Що с мангал много манери. Да се спокоя малко нервите. Тук ли сме? Да, бе. Хубаво, че ни чука гледах. Чука. Много манери. Думай. Чакай, нямаше къл. Абе, мангал. Дойте от края нещо от вас. Като аз днеска, като... Да не е като аз днеска във вас. След де. Сега ще кажа нас. За кой стари дял?
Стай, бак, кучи. Преследвата? Той да преследва тя. Тя остави Не, защото аз поднах към него. колкафе да ми е карта. Фаче. Да го и пратна. Мога да ви харесат клиповете на... То май, да ти кажа, български май... То май никой не играе Word-а. С BG-та. А да не говорим за клипове. Вот тако. А така. В който се удари го обранативица. Майка ти псе да има. Чакай колко педера за днеска. Трябва да се видя кои са скилове са по-добри. Там един, то за нея. Майка ти псе да иба. С 94 демидж. 57 защита. Пък не сме по 221 демидж. Аз съм хилна. Защо да ги ми... Защо ме ги като почва да кърти някакво всеки идваш? Колко кило направихме? 26. Какво? Бъзка са. Не, 26 бе. Тук имам някакъв педера, дето дава да коса. Тук пак се върнахме при тези с мангаля. Ами да, то ние сега ще обикаляме тук. Дай ми там финиш на квестовете и аз ще дам и хайде. Да продължаваме долу. Чай, че аз още не съм... Ами не тези, не тези. Аз минах. Готово. Чай, че взехме някакъв тук. Делата, лот, да видим на какво. Да вземам ли? Аха. Айде. Взимай, ние после ще ходим като приключим тук и ще отидем. Взех на двама някакви. Кой стои? Чакай, аз съм забравил тук да взема един квест. Чакай, ти отивай. Ти отивай и би, аз ще взема един сам да взема този квест. Пах ни. Избихме и те псета. Той, аз и сам ги избивам тук. Ти като одиш, той е темста. Как ми... Такова. Трябва да отида да пуша. Три си станаха. What the fuck? Не, да ти кажа, не е много малко. Пак, че бързо ги въртим, аз до сега принципно като е сам ще стане още по-бавно, нали знаеш? Пък като сме двама ни дава по 2-3 кила на едно. Двама се, двама. Искаш. Ела към мене, по-към мене, ела, защото ни ги дава когато се отдалечиш. Май ще трябва да се страхувам, бабче.
Кой ще трябва да правиш? Копчета ми на лаптопа и ще бават. Едва копче едва ми натискам. Ще трябва да дам 50 лева за нова клавиатура, бърти. И где ще я купуваш тази клавиатура? Че той продавца Да, знам, че се продават, ама откъде? на всеки магазин. За такива, за компютри такива работи. Магазин за електроника, да го кажем. Да. Този го вземи тук, ти. Дай като преди те са там. Аз то стилонята и как ги избивахме там. Колко? 44. Още малко става. Че как Колко има 20 два, лева? тук има два. Ти вземи това горе, аз ще взема това откъде е долу. Окей. Че как от 22 станаха на 40 толкова? Казвам, като сме двама или повече, става по-бързо, отколко откъде си сам. Долу беше уния сам на тя, той бави в сади ранил. Какво ще ме разправя, броса? И сега сам. Аре бе, ще е нищо. Та еба мастията си да еба къде положи. И сега нагоре. Ти горе, аз след къде е това. Ага. Не. Какво стана? За малко сега да нападна твоя, без да искам, без да го директираш. Голяма работа. Не че голям хуйно. Аре вече, аз бах ти тъпки скилове, маме. Трябва да ги използваш, той имаш и комбо и такива ултимейт сили, ама трябва да се научиш как да ги използваш. Ами така, аз играя само от преди една година, като бяхме дети клас, пак като сега. Виж тогава къде бях пред? Бях стигнал някъде 40 лева, май. Ти би стигнал повече 70. Аз тогава си играх още и с Руни Кипър си играх и с Руни... Опа, чакай, аз го взех. Нищо е. Аз съм ето се ето се. Да опробвам този кафе. Тъпа работа. 53 са. Да, още малко. 4. Да. 55. И тия са... Где ще им дава после закосания? Ами да си отключваш неща. Можеш, ако ги събираш по-нататък, ако пак отключат такос. Защото сега, за да отключиш Руни Кипъра и Вардена, ти остава сега само за днеска. Офертата там, промоцията и оттам нататък вече ще се скъпи. После като правиш тези килове. Като правиш тия килби, като минат и като ти даде, ако събереш достатъчно и ако до утре си ги събрал, може да го купиш. Вардена. Аз Вардена, ти който си избереш. Аз какво си избера, защото аз не знаеш много. Ти нямаш и двете ги нямаш, така че който избереш и е готово. И сега гоблини трябва да бием пък. Ти доколко ще седиш между другото? Аз съм до късно. Защото това, ако аз мисля до късно, че за да го изкарам, това е най-накрая. Май, че да утре съм доскал. Палю мамата на заскалата. На закона. Веско на закона, познаете ли? Лидия на закона. Този да пробвам до 9, доколко Няма смисъл да ги биеш, направо да опекваме от тук. следва. И почти събрах 200. Още колко? 300 ни трябва. Турбайн пойнтове. Някакъв педал ме Следва. бива.
Майка ти да е бабка, где ме преследваше мършак? Умрял донен войнар, капаяк, турчин, циганин. Не виж, това покажа някакъв квест някъде надолу трябва да ходя. Да бе, ние отиваме всякакъв квест. What the fuck? Акъля. Кой пак ти? Те са много мощни, порелия. Иди. От елита са. Да бе. Еленица, елита. Чува се, кое е по-удобно? С копчета да играеш или с мишката и копчета? По-хубаво е с копчета, аз играя с копчетата. Ама трябва да си решиш кое да използваш и така нататък. По-лесно излиза, отколкото да си играеш. Или с мишка само се мърдаш там, пък копчето другата работа. Не го приеми на това. Пак ли е? И сега ела. Как го приемеш, ела? Да, брево. Че на не спеяра се носно там. Да изпълнявам глупости му. Но само спи, братче. Tu му хоче какво? Притоя се квеста финиш now. Сега притоя дунджо тук. Че е тук 0-1. При това, що прави нищо не мога такова. Може, защото нямаш квеста. То не бе, то е по-отделно, квеста ти е по-отделно и там и той. Че аз при това нямам квест. Добре, аз имах, ама как. Дай му на този финиш, там имам премия. Ако е? Не ти казвам, че проблем нямам. И сега отивам и пригоднени. Много забавно. Вземи му на този квеста, защото той е свързано с той. Това е жена. Ой, да ми се, хайде. Ой. Кой кажеш? Викам, айде. Да отивам. Кой този? 100 лева. Аз се бим. Направо $2 ще му би. Да, ти ма кеф бачи скачувката. И сега тук те дече ходиме на друг квест, дед го приехме оня отгоре, от стълбите дете на магазина. Как бягаш толкова бързо? Че да я знам. Май ми е от героя. Бягам като някакъв. 2 часа. Като носиш камъни и тухли, кое искаш? Да. Добре, нося. Майка ти нося аз. Има не, той е вълк, аз викам гоблина, то вълк бил. Да би. И сега 6 и такива трябва да изтрепим, 6 такива и мишки. 6 вълка и мишки трябва да бил. Пак ли вълци, бе? Майка им не има да знат. Ей, ми един мишок. Къде е мишок? Чай дай го да ме, Взимай го това вълк. Аз ще взема тук е горе.
Другия вълк. То състои девятка, ето като го изкрещиш, само му взема половината живот и после. Ай. Чакайте, стой. Мишка. Много големи мишки, като котка са. Хапят ли ме? Хапят ли ме? Ти ко мислиш? Тук е едно малко Те сега брадо. на тая маса и такова. Ето ви, събират масата някакво нещо. Много големи мишки. Не, той се ебах ти мишка, човек. Токи пове. Ти паткан бе. Аре, После едно малко брадо тук. чакай, че аз не го събрах в момент, стой. Че това с коса, браде. Мишките не ги са орал. Не би трябвало от чуда. От маста, нали имаш тия готов, сега трябва да се връщаме от сел. Ама че от мастер само едно ли беше? Не бе, то беше да колектваме там нещо, не знам колко е то. Че това бръчно на двете си вече има всякакви чепки, ама... Само остава някой отрало до пал, пари, патри, три, някакви такива работи там. Само той ми остана. Имаш ли от този? Кой? А трябва да партия 3. То пак 3 на файл. Ай, как не мога да чета английски, майка му него. Нали, аз ти казвам. Kad бях от доска окуски. Този детка го бия. Кога се би? Ай сега би ме, педарас. Аз имам нещо за гоблини, Блюя Краб и Сентинел. Делфинер, Делфилер. Чай се ебам тук. 6 и 4 имам да бия. Чай се ебам тук, то с плътния лево. Взема за чат като къдеш. И ти му ме измъкнеш. Еми ко? И ти му ме измъкнеш от това. Трябва да отида до магазина сега тук и да продавам глупостите. Финишно. Пак да взема от тази, бе. Но ми вземи, да. Ако има, вземай. Аз ще взех там. Да си продам някакви работи, защото тя съм Аз мале. продавам всичко, защото ми трябва нищо. Имам някаква козда. Той... Щит имам, за кой ме е този щит? За кой ти да. С тази ли да става? То мини стрела могат щитовете между другото да можеш един щит да си сложиш. Малък щит. Да, то аз имам някакъв щит. Чакай, дай ще купя един щит, да. Ама как тя имам, как се продаваш то? С отгоре сел де пише. И после се лална. Готово, продавах всичко, което имах. Не, служи го е този щит. Сега го това. Че къде е този щит, бе? Чакай, не бе, аз още не съм го дал. Приеми ме, не го затваряй. Ама, бъгна ли бе? Айде. Ето. Приеми и сега нищо не го дай. Ето. Трейд. Да, ясно. И сега изтараш го. Айтъм. Служи го се. You not with no not problem with that item. What the fuck? Не мога да взема айтъма, бе. Не мога да сложиш ли? Да. You are not proficient with Как бе, that мини item. стрела можеш или май не можеш, не знам. Както и да е, продавай го тогава. Ако не можеш, продавай го. Трябваше да си оставя оня дето. Сил. Я чай да си купя някакъв друг щит. Дали то още има само никакви щитове.
май не можеш ти. Като го купя... Виж кой имам на гърба. Маня. Опа, знаеш какво стана? Е. Без иска съм се купил няколко такива. Нищо, мога да ги продадеш, бе. Че, само да видя дали пак ще стане тази тъпотия. Ако не пак ще ги продам. Ай ще ти бър, майка. Всичко ще продам накрая. Защо и аз не му взема ще две, той де. Скавя да му взема такива работи. Можеш, бе. Ама няма ти трябва. Той няма никаква броня, няма нищо. Това е козметика, само да ми ти трябва. Ай, хора. Където с малкия. Чай само да е тук. Са тези глупости. Той. Аз съм да таком няколко както някакъв стан, делър да воен каскет. Трябва да само да на финиш аут и един да изпълняваме. Defeat, Pamparus и там някакви други, нали? Както Кален Гил. Да, имам го. Другото... Делвор да Лайнс Каск. Да, и другото, ако имаш. Трябва да парти 3 The fuck is this? фестивал, някакъв фестивал. Той няма, махни го, разкарай го, насни го и насни отказ. Нико приема този квест. Финиш лейтър леко. Ще те телепортира на майната си от тук, после ще трябва да хора на майката да им каткане. Ха-ха. Тя само да се сетя как се махаш тук. Той cancel или disquiet, зависи как е там. Имаш някакъв find auto-route пакс, някакъв такъв. Не. Find... Моите е само 3 дети оказа двата и едно Defeat Pamparus, Defeat W Crab. Делфинери такива, ето и са. Делър да White Cask и там някакъв стан. Има някакъв find the out route пак. Такива. Да махам на него. Няма ли тия квеста? Нали ужех мини и същи квеста, какво стана то? Ще ги махна remove. Ще видим кое е. Нали remove, Cancel, принципно, ама... Не всичко трябва да премахваш. И оставях само талкото, то остава ми Девайер. Ама чакай бе, че ти си, не чети синьото отгоре, ми чети отдолу, бе, какво пише там. Да не... Ти сякаш го четеш смесено или нещо такова. Деливър да White Cask, нещо такова. Имаш ли едно Defeat Pamparus? Не, има някакво талкото, някакъв стан. Значи на оня де ти казах да вземеш там за историята, не си го приел. Който да отидем. Я сега какво трябва да правя? Нищо, аз ги разчиствам, защото тия ще напарат. Аре, бе. То не ще е голяма работа, че не съм взел някакъв квест. Не, той ти е главния квест, мейн квест. Сега ще ме кара после пак да имам такова. Да се връщаме в уни село, да. Чай, знаеш кой калам фари? Да мина левел, аре. Защото аз съм накрая на 9 лева. Насам бе. Чай да убия някакво прасета да става 10 лева поне.
Крадец. Хелнат. Аз съм Е, гоблини има така, убие това гоблин. колко ще ми ви. Тъпо 9 лева педерас. Кой ще ма би 100 с хуй, бе? Това е тази пръчка, мъж. Бак се слаби от гоблин. Аре, мри, бе, маршак. Ще убия гоблина, проче. О, педерас. Трябва да се хелва, защото тия някои фърлят. О, то сега ще извика още. Ще извика на майка си путката. Сега ще мри. Айде, мри, бе, чурко. Те ги ще и бесо напоследват, пък някакъв педерас. Ще извика, но той ще умре. Вика майка си космата путка. Ай, бягай, бе, мършо. Нямам бягаш, шугар. Вайнар. Не мога биш един гоблин. Да. Чакай, сега ние какво съм прави работа. Аз къде девятката и го убил на първа секунда. Видя ли какво съм про? Аз съм геймъра, е. Когато някой нов каже на себе си геймър. Мишка. Когато е бах майка ти са родители. Како са само? Преди цялостно година. Свека така. Не съм карал това. Не, само малко, само дето. Свека така. Обичай майка. Аре, още малко трябва. Аз почти минах. Чай да са хилна. Хелва е, само да нападна. То мене нападна. Би мангала. Те мангалите и трябва да се бият. Намери ли с коса хелваш? Да, с петицата. Може да каже даже кафе е там. Ако познаеш още айтамите. Ако знаеш айтамите, може да го кажа как се казва. Мелодии стан... Не, той не е за хелв, бе. Тота хелва, пробвай ги всичките, то е едно такова зелено излиза. Не знаеш аз като хелвам как излиза. Давай, то се казва мелодии и нещо там. Чакай, я дай, сподели, ще ти кажа кое е. Чакай малко, споделим да ти видя само сега, той. Чай, ще пусна... Дай, няма. Го спира на пауза. То споделя, че. Не е това. Това е пасив. Това е за повече хел или такива. Чакай малко, на тебе единицата хелва. Този. Натисни го. Аха, да. Значи едното е. Вече знам за какво се седаш. Хелва. И виж цяла база с гоблини. Много забавно. Направо не искам да го сходя така. Сега ще трябва малко да малко попида я. Ефекта. Това мен трябва да съм много зле, че е такова. Охо, мангалч. Как се е мангал? Не ми бягай, лопата. Коя тази лопата е такова? Гледай как ще скочат се. Майка ти... Това беше ми... Да са направили аз хилър, да те хилвам пък ти сам да биеш. Тя знам, но трябва да почна много ли? Не. Още едно, както кажеш. Тот нищо ти трябва да си хилъра, ама карай, айде. Че аз късвам, бе. Еми ти си хилър, ама... Ти
се оправиш, аз ще трябва да съм хилър, докато си... Спокойно. Не мога такова. Я чакай, я стой. Стой, кого? What the fuck, стой, не мога. Ще да видиш кой е хил. Гледай сега кой е хил. Гледай сега кой става сега. Ето хилната. Видя ли? Същата работа, и аз та хилна преди малко. Ама аз имам, виж колко, виж сам кой става, виж как та хилвам. Ти всичкото от мене. И да, един тук. Докато та хилва... Да, викам аз да ходим вече нататък. То беше той квеста. Да отбавим гоблина. Чекай само и те може да тръгвам вече. Кой аз ни дала каск? Не ме разбира. Това каска трябва да търся. Не, трябва да говориш с нея. Виж как та нямаше хилва. го същия. Викам ти нямаше го същия квест. Не. Има го, ама май го... Чакай бе, тия гоблини може да си изкараме турбайн поинтове. Да, ама не се събера пак сега да правя. То ние почти сме ги събрали, 22 до 30 са. О, чакай, знаеш както точат само, като гледам, чакай, сега издора. Да, спокойно, имам хелп. Чакай сега, такова турчин. Пъп. Тя остима само са хилна. Не мога са хилна, майка ми умрела. Матай, какво става тук е? Какво става тук е, майко? Колко ми скочиха е? По-скоро, по-хубаво, бягай. Дед батки по-голям лева от нас. Да, те всичко да мене скочи сега. Хата и бития мангарите. Ако батката е по-голям лева от вас, бягай батка. Бягай, защото така става лошо. Те ще мога да го правя. Иш не е бът малата циганска. Твоята мама циганска, аз са хилвам се оправя. Да, твоята. Мамка ви да и бахме вас. Турци, цигани, мангари, пеляра се мърши, цигански мърши. Дохмай. Виж как са хилвам само, бият ме и са хилвам като такой. Не са хилна. Ти имаш по-хубав хил то за той. Много хил яка шима. Отнабава ми времето. Ето. Това има ти по-нататък ще имаш по-хубави, с повече по 200 ще хилваш. Тъй, то са... Просто сега, защото не си развити, иначе от 15 нататък вече си с по-хубав такова. Да, сега тук до някакъв огън не съм запалил. Това запаля не става да запаля. И се служи на... Имаше едно такова, как да ти го кажа... Чакай, че един гоблин. Да ти светят ръцете един ви да го кажа. Къде го има той? Ами май беше... Да, това е. Ето готово. Той е като магия. Не е нещо такова. Той ти дава повече батъл мелодии, повече демидж би се спи. Абе, че, аз не мога ли? Руди кипър. Имам така по-малко магии да бие и повече да хелва, макар. Колко става? Поне мога да се хелвам. Викам колко става? То ние сме готови, ама аз чакам ако имам да отрепя един, дето избягахме от него. И вече мога да занимаваме от тук. В машините викаш. Иди идва само на спокойно, аз ще го правя. Той как мина там, сега през всичките ще трябва да влезем. Да. Не там, лодка. Бягай, батка, бягай. Не бе, ладно, ще ги нападнем двамата. Кой да то само един кой? Ще мре като мастия. И сега ще извика още.
Și ca mai este ciurchită. Tot umrea. Are, o. Hai să am deci. A, čakaj, to kući idva, čakaj, ono kući idva. Sad još treba da napadnemo, bače se. Evo, čakaj, to idva, tu i treba da go utrepe. Čaj malko, spokojno. To sam se ovdje osmijenila. Откраднах такива. Той ми го даде на мене, аз само за кое, иначе няма да ти не върни такова. Да, и още едно мастирна съм. Да направим голяма салт, Кой ти бъде? да нападнем. Е там горе цялата групичка. Да. Чакай, чакай, стой, ще се сменя. Да мога да бия демидж. А на какво да бъда, на светкавица или на такова огън? О! Не е по-добре светкавица, защото е по-добре. Не, огън, защото огън е такова, има даже малко такова. Сега гледай какво става. Аре! Чувствам как ще умра. Аааа! Малко е Хасани. Чай ще да, кой съм отворих той? Ничего да разбера. Гори Вана мършила. И как ги разчистим обаче? О, светкаца! Майка ти. Ти един мой скил. Искам да вземам такъв скил, бахти. С Как да скочи? Ай, готов. Няма да ще ходим. Аре, там, ама трябва да разчистваме сега, защото напред да се бая. Да, и там колко разчистим сега. Да стана хилър сега. Може. Как скажи, я знам. Знаеш кой, я ти ги бия, аз само ще хилвам. Хубаво. Още по-добре за мен. Чай да колко скочих, аз не знам. Давай, ти бия, аз само ще хилвам. Давай, взимай там, взимай. А, те пак на мене да взема да скочат. Биги, бе. Бия, ама ти трима. То... Двама скачат на мене, няколко на тебе. Отива. Мишки! Чай, то за кой да плати, бе? И ми удря момчето. Трябва да прескача. Виж, не ти взема ти едно демидж. Нормално, като нахилваш през една секунда. Той между другото, всичките, че изобщо не ми взема нищо ти. Моята хилън като ме умне. Ти само бия, аз ще оправя. Ето, какво правим с кощи? Виж колко пасива имаш само. А, не. На кой ми е помани? Нищо, аре. Още малко ще дигнем левела.
По-май най-силна им е девятка, я. Они дето. Имаш по-нататък, ще имаш и още пак такъв, дето къде девятката ти. Тото е най-яко. Ти да видиш един път такъв. Да бе, не, даже няколко пъти. Дето там имаше даже по-силно. С Силвер ги убиваш там кучета и така работи. Да бе, нали ти казвам, по-нататък ще имаш още по-силно едно. Чай ти делти ли ти? Finish now. Да приема на тази. Взимай всичко, да. То нищо, че пак ще трябва да слизаме сега долу, защото има там пригодни. Сега малко, аз съм си взел тук. Ах, майка ти тъпа свиня да избава. Чай се. Пик да... Я вземи и този квест или ти има. Чел? Взел съм всичко. Пик да греб там нито е. Не, тук долу. Който и 06, който трябва да събираме. Ами, трябва сега да биеш или гоблините, или да събираш едни такива. Дай Добре. по-добре да събирам. И ти можеш и двете, нали? Аз съм тук, тя няма да мръдна даже. И какъв е този кален гил, не може да разбера. Тия, виждаш ли го ето и? Трябва да събираш грозди. Ето и. Рома... Ето и тката, и да, ето и там. Ето и тката, виж. Ето и. Не ти ли свети? Свети. Имам даже вече едно. Е там още едно свети. Ето и какво правиш? Аз искам, нека съберем тез, като да приключи третия епизод. Вече се обърках. Ме да кажа на следния вятата към 9 епизод. Трети епизод. Става вече повече от половин час. Пак после да им говорим колко часа трябва да чакаме за кача в YouTube. Ах, то спедера, сега са сите ма да падни, же подколим до ебана. Трябва още две да забера. Тук е, бе, нататък има, ела. Не бе, тук горе е го. Давай, ако си ги биеш там, давай. Не бе, ето, тук 5. 6, и ти да не същи имаш, тъй че. Готово. Айде сходим вече. Оттам минавай, давай, сега се би с всичкото. Да. Аз си ходя. Но момчета някакъв проблем, защото ако имам проблем да я щупя с колите. Двама на пъта. Майка ви ще еба. Още двама ли бе? Аз съм този дете вдясно. Аз съм го маркирал вече. Ето се. Да, и още един е там седи, майка. Сега ще не кажеш много е педерат другия. Да, двама, бати ме, на майка и чурката аз. Ей, ти бе, май мене ще издаваш, дели. Да, помагам како. Я са промсах имам това. Ай си ктир бе! Няма ли да ме пети накрая? Той са крити в пещерите бе, майка и грозна да еба. Плешива мърша да еба.
Ние ги Ето още... хелна сега, чакай, големия хел. Там са хилна. Дай си има хилна и аз съм хилна. Финиш, но. Сам пак не искаш, ма. Овца. Сега на друго място, няма влизам и долу. Ще трябва да Ела се. включа там някакъв в селото, де трябва да е. Ела да в селото да видим този кой е Кален Гил. Някакъв Кален Гил, де трябва да говоря с него. Пиш някъде насам. Да, бе, ела, знам къде трябва да И съм. пиш насам, Тя ма. че направи сега, не, вълк ме нападна. Няма би праче да иде. Аз ги заебавам те, защото... Не, те ще нападат сега, той ще нападне. Да, те си играят до утре. Аз минах лега. Някъде на там. Ела бе. Чакай, ела бе. Няма там бе. А там пише, че има квиз да... Абе, чакай, ще вземем коледа по-бързо да отидем додолу, защото сега ще обикаляш оттам до другото село. Да отидем додолу до другото село там долу и после ще вземем оттам конеца той. Да си играеш тъй като кава. Елена. Чакай, че нещо пак дойде. Долното село къде е? Там, да, надолу съм. После трябва да стигнем там да вземем. Да свърша квеста, после пак се връщам при нас курва. Ще вземем коне, по друг начин. По този мост трябва да минем, нали? Защо винаги има мъгла, ми е чудно. Сега съм в някакъв филм ужас. Защото има влага, що? Нямам 5 на подпишете си. Където ще бъм село, човек. Те басът не е. Продължава и сега като е надолу сам. Да, то мога да бях чул заручил. По-близко. Ти ские, каква мъгла, той не се вижда. О, 100 лева, аз съм биме мангал. И още на 100 лева. Между другото, щом така мога да хелвам, значи мога да разбием и елитни тулни, всичко мога да разкъртим. Може. Аз викам, Ти кой левел стана? си чай. Чакай малко. О, няма прием на този. Ама аз му приех, ама то ние вече сме, то ти е за другото село, не е за тук. Дай взем са коне. Взели го? Да. Добре. И сега само да говорим с този джугун и да вземем квеста му, отиваме на другото село. Аз викам, това е... Това ви е харесал клипа ни. Ако ви е харесал, давайте палец нагоре, абонирайте се за нас и довиждане.